приятели, аз съм Пламен. Съжалявам, че този клип ще качвам по-тихо, просто е 10 часа. Да снимаме така извънредно този клип, защото утре трябва да го кача сутринта. Но карай, извинявам се и за лошите звуци, които издаваше в миналото видео, и в това няма да е много по-добро, трябва да си купа микрофон. Да, все още съм малко ютубър, че си купувам, но пък може да ми потрябва в някакъв случай. Ако не сте гледали миналия епизод, първо отидете и го гледате и гледайте после този, за да ви се разясни. Но в миналия клип свършихме като прибихме баласите и фраснахме. Сега тази мисия ще ходим с Big Smoke, за да вземем оръжие за нашите гроустритъри. И забравих да ви кажа добър ден, не приятели, а гроустритърчета. Като вече мисля този път, че се чуя кои дни да качвам и съжалявам, че не качвах толкова. Но вече съм си казал в кои дни да качвам. Ще качвам през ден. Или всеки ден, може и всеки ден. Зависи. Малко е бъркано, но ще реша кога да качвам най-често. Мисля да е всеки ден, или ако няма някой ден видео, ще е на другия ден. Но пък може някой път да не стане, ако съм някаква почивка или нещо. Да знаете, защото някой път става супер извънредно някакво качване и лятото няма да е толкова много да качвам видеята, и казвам. Извинявам се от мое име, но просто няма за кога. Като това ли беше просто? Сериозно! Само това! Big Smoke толкова ли си неточен? Тяха му силно 10-20 патрона, само за да застреля 3 бутилки. На мен ми трябва по един патрон, бате. Yes, that's a real girl street. Now. И сега тук ще се пофилмира, нали знаете колко ще клекне? Уау, бацен, виж колко съм добър. Нищо, че не можеш с един патрон да ги застреляш като мене. Всеки знае обаче колко си добър, бате. Мръсна кучко. Shut up. Fucking bitches. Чай, как се клакше, защото са... така ли беше? Оп! Чай, натиснах. Цак. И сега знам какво ще правим. Трябва да оцелиме това на колата за горивото. Като... Нека да пробваме да го стреляме и... Айде! Замина колата, като... Сега няма толкова витове, казвам. Но карай. Днешното видео ще е малко по-така тихо, както казах, защото е късно вечерта. Вие сте най-вероятно го гледате по-рано. Но аз го качвам със сигурност много по-късно. Извинявам се, че го качвам по-късно, просто няма как, тъй като искам утре да го кача. Ако се пробвам през деня прекалено късно, най-вероятно ще се получи качването. И на мен това ми е по-скоро големия проблем. Ще щяхме да блъснем полицая. Мале, коя направихме като БДЖ с намаление. Мани. Оф. Чет. Просто затваряй, бе, брат. Писна ми от тебе, знаеш ли? Това май е темпени, докато гледам. Абе. Пегай се, бе! Ти колко ми лазите по нервите? И аз че го газа и че мълча през повечето време. Но просто трябват ми пари и... Уху! Узи.
Узи. Че, е тая в главата, бац. Ако имам някакво по-хубаво оръжие, имам пищак, който на малко патрони не харчи почти нищо. Но, за съжаление, полицията ме подгони за това. Нека се махаме от тук. И да се връщаме. Да отидем в магазин Бинко, където ще се облечем по най-традиционния начин. Може би по-скоро ще се облека този път по по-различен начин. Ще се облека, нека да видим как. Искам по някакъв тъп начин да се облека. Няма да слагаме кърпи на главата или шапки, за да не криеме афото все пак. Торсо, лайт. Има ли нещо розово, бате? Лос Сантос тишърт. Я? Охо, перфектно. Е такава. Бате е така добре, добре. I love Лос Сантос. И, що няма купуваме гащи. Няма купуваме нищо. Аре един Yellow Watches да си вземе. Един жълт часовник, бате. Да сме пълните гангстери от китайския магазин, бате. Това е магазин за левче, буквално. Какво очакваш? Нещо супер скъпо ли, брат? Абсурд. И нещо... Мисля, че повече не ни трябва нещо. Така че... А сега, ако се чуете защо не избрахме панталони, сега ще видите защо. Не ви трябват панталони просто. Отиваме... Да, забравих, че имахме такова да тренираме. Фитнес, сега ще прекараме малко в фитнеса, като този епизод няма да е толкова много към мисиите. Със сигурност ще минем още 2-3 мисии, което пак си е доста мисиите, но просто така. Няма да ги минаваме толкова. Ако сте зачудили защо го направих, като мисъл, като отидем в Сан Фиеро. Сан Фиеро е този град. Това е Сан Фиеро. А това само забравих името на този град. Сан Франциско ли беше? Не спомням. Това е Лос Сантос, който трябва да е Лос Анджелис. Сан Фиеро, който е Сан Франциско, мисля, че трябва по-скоро да бъде. Имаме спрей, като имаме и камера, която не ми трябва. Ще направя специален епизод, за сега няма да вземаме нито мечки, нито подкови, нито нищо, защото нито да опръскам с спреовете, защото за сега мисля да направя специални епизоди, които... Окей. Перфектно. Е така да бъде. Искате ли, бате? Готови ли сме? Обувки трябват ли? Мисля, че обувки... така, бате, като пияни ще ходим. Перфекто. Е така. Така според мен най-добре ми отива, бате. Добре. Облякли сме се. Благодаря ви много. Със сигурност някои епизодите ще оправиме. Доколко си спомням, имаше една браснарница. Аз не мога ли? Така, знам, чайте. Да видим снимките. Някаква гора, пътека, къде... снимката на майката на Сиджин след първата мисия не знам къде е. В смисъл, тя май няма като цяло. Няма да запазваме мисиите, просто вече не мисля толкова. А за някои по-важни мисии със сигурност ще слагам сейфове. Някакви пътища само. Това може би е другия ни брат, който е... Защото ние CJ има два братя, един му е починал. И това да е майка му. Това е баща му. Не. Това няма как да е майка му, защото майка му не е била с никога с толкова дълга коса. Това пък е... Не знам. Това не е леля му нещо. Защото допреди си мислех, че това е майка му. Не е майка му. Това е... Защото майка му знаем колко по-различно изглежда. И гледа, че тази снимка е много по-нова. Да Get in the car. Сега коя мисля ще бъде? Защото трябва да видя, за да съм сигурна.
Вече знам коя ще е самото. Сега отиваме при Балас. Приготвили сме си всичко оръжия, така че аз знам сега какво ще правим. Сега ще ходим при Балас и ще видят най-големия олигофрен бате, но погащички. Но освен че е погащички олигофрена, по-голямата простотия е, че освен, че съм, пак ще кажа, освен, че съм погащички, с някаква шибана тениска и някакъв часовник за 2,50 бате. 2,50? Къде бате то часовник ще го намериш бате на битака. Това е по-ефтино и от БДЖ с намаление, брат. Представи си колко ще е ефтино, ако е по-ефтино от БДЖ с намаление. Нима си менгересите. Сега нещо, което ме е яд, че не мога да правя, е да взимам да съберем с шибаните патрони, защото аз много мразя така да правя. Да ги изоставям, защото... Окей, но няма ходим да... Добре, това беше за последно да събирам патроните. Останете просто... Е така, да им вземем патроните на тия. Опа! Майко, колко пари имат тия. И следващите съвсем не ни трябват парите им. Като тази мисия няма да забравя, че ми беше от трудните като малък, като се опитах да мина, не знам защо. Тя не е била дори толкова трудна, да кажем невъзможно даже. То път всички ги стреляха, бе. Гати. Защото аз спомням, че май бих смогна и ги стреляше в някой от мисли. Две звезди ни подгониха. Уау, бата, това е супер било. Многото като малък си мислех, че това е нищо в сравнение с сега, брат. След като аз знам. Аре път ти изчервай полицията. Куки! Куки, искате ли ви смажем как беше протестите срещу Бат Бойко? Еба си меренгересите. Аре, писи майката е. Тук да не си мислиш, че си от ФБР-то. Би си майката. Ти не можеш да шофираш, бе, идиот. Тук да ми се тръгнал да ми се караш, ей. А вие отзад, идиоти. Абе, катиева майката, ще видиш какво ще стане. Люфрен, и знам, че някои ситуации съм пътих просто като да не ме чуват. Върсейте. Това какво върсейте? Да не ме чуват. Сега ще пояди за мен, като този път е безплатно. Уау, много промениха тази кола. Бата, много промениха. Мани, и тази кола много се промени. Зач. Същия буклук си, всеки знае. Буквално тя не се променила с нищо. Единствено отзад не е бяла, е жълто, което го направи супер грозното. Може би, защото то път е безплатно. И като за първ път няма колко толкова път да ни променят колата. Така че... You're down with the grocery. Сега ще ни накарат пак да возиме тъпия. А не? Това път не ни накараха. Интересно. Мога да тея при Sweet Rider или Big Smoke? Аз тем при Big Smoke, защото да, не сме отивали, но пак. Али при Rider по-скоро, защото хоминг. Аз път си избрах баш най-правилната мисия да правя. На каква е тази мисия? Сега тази мисия трябва да правим обир на хаус, на къща. Аз като тия господи по-английски смесих едновременно английския и българския, брат. Отидохме при една от най-досадните лично според мен мисии някога.
съм в една от като ще доближа повече мапа да гледам, тъй като другите градове много по-късно. Аз дори имам един друг профил, от който си ги минавам. Съм си направил специален профил, от който си ги минавам пак мисиите. И за сега стигнах до мисията с това, къде някакъв трябва да го караме, но трябва да го заведем в някакъв фризер, сега ни бяха затворени. Не знам дали се сещате за коя мисия говоря, защото аз въобще не я и казвам и добре, че се сещате според мен. Аз па избрах много правилен път, бе, Пламене. Много си умен. Мани. Пак си майката. Аз не мога ли някак... Ето тук. Да мина по прекия път, това те. Пак хванах правилния път, Пламене, бе. Браво, бе! Се беше огледал. Добре, пак ще мина се от някъде, така че... Но да не се оплаквам. Този път го мразя просто, защото гати едва завиванията хващам и състипвам камера. Тук нещо, което не разбирах как може да минем само с 5 пакета и трябваше само с 3 пакета, доколкото си помням. Сега ще минем с 3 пакета, няма да взимаме максимума, защото просто не искам. Защото аз в другия ми профил я минах, като взех 3 пакета. Абе, имам оръжие. Аз моля не да го застрелям в главата и направо го смачкам. Уф. Целта е да не издава много шум. Окей, нека да сложиме. Аз хода бос, как то ме чува въобще. Идем се, че не говоря, просто съм напреднал в някои моменти и няма как да говоря много. Окей. И това е направено. Go and fetch another crate. Окей. Сега. Трябва да станем. Чайте, че това тръгва. Окей. И това мисля, че беше последното, което май ни беше нужно. Let's get up back. Няма минаваме на цел, защото в другия ми просто съм го минал целото и разбрах, че няма нужда. Бате! Това че тъпата полиция. Нещо писни майката. Що тази полиция не вземе на внимание повече, отколко на мен да ми лази по нервите, да питам. Видяхте ли как между другото нямаше на къде се намира самата локация? Защото са ме видяли, брат. Аз си тирс. Аре бе. Баси ми лифтите. То май от трите града най-луксозния е ето този. Втория най-луксозен е Сан Фиеро. И ние сме на най-дълнопробните, брат. Какво с това се променя? Library City, между другото. Тако. Вие какво мислите за всяка игра на GTA? На мен любимата ми е San Andreas. На второ място може би ми е четворката. На трето място ми е Vice City. Може и Vice City дори да ми е на второ. А тройката ми е на четвърто. На пето може би ми е петицата.
На 6-то Library City. На 7-то ще ми е, може би, Library... Не, Vice City Stories. Но то пък и Vice City Stories не е лошо. Ако искате, може би още много такива къщи да ги ограбвате. You need to get this type of vans to start a burglary. Да вземаш такива ванове. А ти какво ти казваш, защото не съм минал никога тия ванове. Ти какво вземаш толкова? Майко, пари само или оръжие също събираш? Не беше готино, не сам. Това беше честно това. А това територия на... Това е територия на Грострит би трябвало. Имам бръснарница. Не съм сигурен на кой е тая бръснарница. Барбаршоп. И дали е на този, на нашия човек. Това е различен барбаршоп. Я да видим какво можем. Може да се постримаме този път по по-различни. Я да видим с червена коса, която повече ми мяза на оранжево. Карай. Не искам да си махам афрото. Сори, брат, знам къде има по-хубавата. И по-хубава и по-смешна прическа. Сори, братле. Много просто много не ми хареса. Или искате ли да сме в зелено? Да носиме Гроу Стрит. Айде ще влеземе и ще си направим зелена коса, бат. Все пак трябва да го разнообразим. Я видим Mohawk Port. Така изглежда отвратително. Един хер. Може да сме болшит с без коса. Не, оставаме с авто. Един хер не ме кефи. Не ми оставаме си афрото. До края на играта ще сме си афро. Знам, че имаше една друга Mohawk, но беше така различна. Трябва ми някоя добра кола. Типа слизай с тая розова количка. А що то по толкова много ми мяза, се едно отиваме към Гроу Стрит. И тия синя. Знаете? Ако си заслила коса, дали баба ще те бият? Коя кола? Аз коса. Може май да си с розово, не съм. Ние па-баве в толкова се озовахме. Дайте влезем в този фитнес да го пробваме тук. Защото май има... Това си не е нормалният фитнес. Ако тия тръгват да ми се... Така, моите... Ще ми се държиш ли, бе, мойка? Ти па бегай се. С някой мога говоря, гати. Как му си с това? Ли как бе те насочвам пистолет и викам, какво ще правиш от мен, бе? Знаеш аз колко време съм тренирал? Аз май съм служил на 100... Като май трябва да пропуснеш един път. Сам. Че не го натисах. Окей. Защото не ги дигаш на цел, защото трябва да се... Хоп. Като качвам мускули, вижте колко... Нещо, което не ме кефи в Definitive Edition е, че просто не е същото. Не се усеща същата обстановка. Лъжито винаги ти носи такъв вайб.
А вие, между другото, вие кефите ли се на Лагадов? Аз само гледах един от клиповете, най-нови. То къде е? Качи с 69 мода. Най-вероятно са при вас това няма да е никак ново. Извинявам се, че днес не говоря, просто съм изморен супер много и съм се концентрирал в мислите. Але по 20 минути ще е един епизод най-много, защото не може да е много. Само ли отида при оня да му се изфукам или ще трябва и него пак да го бием? Окей. Ела бе. Ела. Еч. Мойка. Не се прави. Наши в улицата как съм се учила да се бия. Не ми. Я за малко фенолок от кръв. Сега пак починах да останат стъпки. А защо починаха да ме бият, че съм скочил на ринга ли? Жич. Ой, двамата ли? Аре първо единя. Ако ставам. Тебе те страх ли е? Шеч. Много стилния беше, бе. Яня, на мен ли ми викаш? Но няма ли викаш? Еба, сай тебе те прибия, бе. Еба. О. Опа. Добре. Еми, пак остане. Така казал Господ, ако нямаш късмет, нямаш. Абе, вие знаете откъде може да се намери зелено сабре? Някъде в... Мисля, че повечето от нас защо търся, просто като това ме кефи зеленото сабре и да видя точно как тя попала си, но се не гърби. Айде, грости. Ти май може да се рестартираш като... Да влезем за малко и влизам. И пак влизам. Айде, оправи се напълно. Окей. Айде сега влизаме в Sweet Girl, аз не знам каква е мисията. Нали знаете, взимаме на... Отидете в къщата на Емет, ако искате такова патрони. Не трябват патрони, спокойно, имаме си. Сега да видим на тука. Даваме най-мощта газ. Чете, че ръката ми е като препарирана. Толкова се е станало. Че мани. А на Райдър съм разбрал, че това е най-отвратителната някаква. Пали. Не успях. Опитвам да си стисна ръката. Те пръща така ми се свали. Поне сега ще на повече такова кръв, нали? Да. Прича да си взема мой там. Но не. Вземаме на Райдър, няма да си жертвам колата. Моята. А Sweet. Нали се казва Sweet Girl? Може защото момичето на Sweet участва. Мисля, че миналия път
по един. Айде, заминавай. И къде беше този телефон? Трябва да форда. Става ли са райдер колата? Има ролери? Не знам. Що се побъркам? Трябва с специално 4. Слиза от колата. Изнервил съм се. Това беше точно. Типа на мен не че стане. Топа е гати. А ти се опитва да ни гонят ли, бе? Ще кажа, ме блъснете, защото се бях забил. Умни, ама умни. И аз... Грозен, ама... Къде бе? Не, аз имах личен пас, аз намерих по-откъде да мина. Казвам. Абе, ей, капачко, минай, че... Какво капачко, защото съм минал капак. Окей, и влязохме в Гроу Стрит на подписме. Това не че е друг. Тия бях Гроу Стрит тренера, той изстряха. Не знам, че сме предали ли. Ай, така ми се хвана. Схванала ръката. Колко минути сме играли? 33 минути, бате. Как толкова време, бе? Гати. Окей, хора, това беше от мен. Чао, извинявам се за този епизод, че е толкова тъп. Но карай. Аре, чао от мен.